Здравейте! Днес ще прочета това слово към вас, което се намира в Матей. Който не е с мен, е против мен, и който не събира с мен, разпилява. Всъщност, царя на царите дойде с милост към всички нас. Но той казва, че тази милост ще работи само по неговия начин. Който не е с царя, е против него. И това е момента, в който ти сключваш завет със Спасителя си. И ако ти спазиш този завет през твой живот на земята, твой живот ще бъде благословен на земята. А ако ти успееш да спазиш този завет през абсолютно целият ти живот на земята, ти ще получиш и вечен живот. Който не е с мен, е против мен, и който не събира с мен, разпилява. Затова моят призив към вас е: бъдете верни към завета си с Господа, платен с кръвта му на кръста. Бъдете верни. Нека Бог да ви благослови.